Дай, брадър! Дай! Леко. Спокойно, брат. О! Дръж ме! Дай! Леко, брат. Усетиш го, че такова не му такова. Нека взима. Нека взима спокойно, лопче. Дръж пръчката само. Дръж пръчката само да го мори пръчката. Но не го напъвай толкова с тялото. Лекичко. Така. Леко, брат. Ево, готин. Лекичко. Ето го. Идва. Леко, брат. Не му давай зор. Дволът ти му цуна хубава. Измори се. Нищо. Ето. Добре. То палка е, бат. Изпускаме хорите. Леко. Леко. Леле, накосаме. Ела.